това видео ще видите. Здравейте! Вие сте в единственият български канал за подобно съдържание. Наслаждавайте се. Опитайте се да го изгледате до края. Предизвикваме ви. Внимание! Не можем да гарантираме за достоверността на видеята. Сами можете да прецените дали ще повярвате. Ужасяващо гледане. Номер 12. Малфункция. Ще започне много по-леко от обикновено. Това видео се смята, че е някакъв проблем с камерата. Но дали? На видеото се вижда странна светлина, която се движи към вратата и позвънява. Смята се, че това нещо е малфункция на камерата, но мисълта за паранормално повече ни привлича. Номер 11. Лов на джин. Видеото, което ще видим е от момчета, които са тръгнали на лов за джин. Те се намират в нещо наподобяващо на пещера или канализация и далеч не изглежда безопасно. What the hell? You know what? Screw you, ball. That was a good kick. What the f***? Wait, what is that? Bro, I don't know what that is. Wait, what the f*** is that? I'm scared right now. Bro, that looks like poison gas. Yo, literally. Should we go? Wait, what if it's a jinn? Bro, it might be. Jinns are black. That's a jinn. I know. That's literally jinn smoke right there. Докато вървят из тунелите, чуват силен удар, но не разбират откъде идва и най-важното, от какво. Тяхното приключение не спира до тук и продължават. В края на светлината се вижда нещо, което не можем да си обясним. Момчетата смятат, че е било някакъв вид отровен газ, но след това стигат до извода, че най-вероятно е джин. Поради неясна за нас причина, те се разделят и на едно от момчетата му се случва това. Докато е съвсем сам, неговата светлина изгасва, подсказвайки, че най-лошото наближава. За щастие, той се измъква невредим, на външен вид, но психиката му ще се нуждае от лечение доста време. Номер 10. Проблем с камерата. На вас случвал ли ви се е този проблем? Ако да, има два варианта. Може би се нуждаете от нов телефон или по-зловещото. Веднага трябва да напуснете дома си. Ако не сте разбрали, вече имаме TikTok и Instagram страница на канала ни и там ще качваме материали свързани с паранормалното. Номер 9. Необяснимо. Как можете да ни обясните това? Това създание изглежда, че скърби за нещо или някой, но няма как да разберем какво. Нещо се движи нетипично за каквото и да е живо същество, което ни подсказва, че най-вероятно е нещо паранормално. Номер 8. Руски експеримент. Знаете ли за секретния руски експеримент, свързан с съня? Събитията се случват през 1947 година. В секретна лаборатория, създадена за проучване на човешкия мозък. Там те създават газ, който кара жертвите да стоят будни и да не могат да заспят. Каквито сме изроди хората по рождение, те решават, че ще го тестват на хора, за да разберат какъв е резултатът от липсата на сън. Резултатите били шокиращи. А това е снимка на един от пациентите в края на експеримента. Ако искате да разберете повече за него, пишете в коментарите. Може и да направим видео за него. Номер 7. Клоунът. Може би това беше лош опит да ви стреснем, но не си мислете, че ще е последня. Номер 7. Чупакабра. Знаете ли за Чупакабра? Това е създание от митологията, което се смята, че яде кози. Приготвили сме ви видео точно от подобно събитие и се надяваме да ви е интересно.
mírenlo. ¿Qué es eso que tiene guindado aquí? Y miren ahora, miren lo que pasa cuando se le quita de... Vean, ahí en ese punto se le desmonta, llamémoslo de esa forma, y miren para dónde coge. Mírenlo, ahí va, véanlo. Ahí, mírenlo. Виждат се тези мъже, които са готови да защитят животните си от създанието, което се е закачило за едно от тях. Изглежда, че успяват да накарат нещото да се махне, но не знаем дали няма някое пострадало животно, в крайна сметка. Номер 6. Нещо лази. Това нещо на какво ви прилича? На нас се наподобява на човешка глава, но далеч не е това. По едно време нещо започва да се движи и успява да се измъкне. Не изглежда, че хората имат голямото желание да си го вземат. Номер 5. Нападнат. Търсачи на паранормално са се заели с случаи на прокълната изоставена къща. Те не очакват да им се случи това, което става. I mean a few little squeaks, different squeaks down. Paul! Докато обикалят из къщата, мъжът в края на коридора бива нападнат от нещо невидимо и пада на земята. Не изглежда да е добре, но след време се изправя. Може би вследствие на шока, той не става веднага, а стои в кълбо на земята. Не попадаме много често на подобни видеа, в които хората биват нападнати от злата сила, но когато попаднем, си заслужава да се види. Номер 4. Снимката. Следващото видео търсач на зловещи тръпки в лицето на паранормалния свят. Не знаем какво ми има на тези хора, че смеят да отидат сами на подобни места. Първоначално го виждаме как влиза в сградата и намира стая с картина, зад която има множество забодени кръстове. Номер 3. Удар. Отново група момчета са на разследване на паранормални явления в сградата. Те са се екипирали доста добре и са готови на всичко да уловят нещо паранормално. Малко след влизането си, един от мъжете твърди, че е видял сенчеста фигура, но не успява да я запишат. Един от тях е оборудван с камера, която уловява движението, което ние не виждаме с просто око. Докато са в една от стаите, те провеждат сеанс. Много притеснителен звук се чува, който изкарва ангелите на момчетата и ги оставя без думи. Те със сигурност ще запомнят тази вечер, като една от най-ужасяващите от техните животи. Номер 2. Нещо има отвън. Намират се в изоставена сграда, която се смята за сборище на духове. Нека да видим защо. Tamam tamam ben de bunu sıkıyorum. Allah! Patladı. Bak! Evet. Bismillah. Şimdi arkadaşlar bu tarafa da geldim. Ne oldu? İyi misin? Ben vurdum abi ayağımı. Нещо започва да чупи стъклата от вътрешната страна. Дори едно от тях успява да удари едно от момчетата по крака. Nещата не спират до тук. Bak gördünüz mü? Abi cama direkt güm. Abi oradan geldi ses. Abi ses oradan geliyor. Bak gerçekten bak oyun oynuyorlar. Bakın sesler her yerden. Şu an 4 yandan geliyor abi sesler. Ağaca bak, ağaca bak. Ağaca bakın, ağaca bakın. Още няколко стъкла се чупят. En doğru şey.
Oha! Nereden? Bak. Abi buradan nasıl indi? Lan buradan Buradan nasıl nasıl inebiliyor? Няколко вълни от нападения се случват, но момчетата не се отказват да разберат какво причинява целият този кошмар. Номер 1. Топлина. Тези мъже са излезнали на търсене, но не е ясно дали на човек или на нещо паранормално. Те разполагат с камери, които уловяват температурите. Нека да видим дали са успяли да видят нещо. Това не ви ли прилича на лице? На нас изключително ни прилича на нещо, което не трябва да е там. Мъжете казват, че там е нямало нищо, което ни навежда на мисълта, че това е лице на нещо паранормално. Поздравления! Вие успяхте! Опитайте се да изгледате и някой от другите ни видеа.